Всеки път, когато продаваме някоя вещ онлайн, всъщност обменяме с купувача телефон, имена, понякога дори банкова сметка и адрес. Може ли злонамерен купувач да се възползва от тези данни и как? Сега ще обсъдим с Любомир Тулев, експерт по киберсигурност. Добро утро! Добро утро на вашите зрители! Да започнем първо от модата на измамите. Ако проследим от 2-3 години, как се развиват нещата до сегашните най-модерни подходи? Всъщност най-модерното в момента, за което и служителите в ГДБОП информираха още миналата седмица, като тренди, атака, която в момента се случва, е точно това, което вие започнахте. Мними купувачи веднага се свързват с продавачи, които са публикували свои обяви в популярните сайтове за безплатни обяви, платформи. Почти веднага, почти мигновено, публикуваш обява и няколко минути по-късно веднага започва да ти пишат, но тук е разликата. Тази комуникация не се води в самата платформа, където си публикувал обявата, а се изнася навън. Често използват приложения като Viber в най-голям процент от случаите за България, тъй като това е едно от най-популярните в момента чат-приложения. Започва комуникацията в това чат-приложение. Като мнимият купувач тук е доста в улеснена позиция. Защо? Защото той не трябва да създава този интерес у вас, вие да поискате всъщност да купите някаква стока, напротив, вие продавате. Тоест в тази ситуация, вие сте този, който бихте съдействали всячески само да продадете вашия продукт. Вие имате изгода от тази продажба. В тази ситуация въпросният мним купувач всъщност какво казва? Казва, аз съм готов да купя вашия продукт, само че не искам да го взимам от физически магазин сега, не искам да ходя да плащам наложен платеж. Мога да ви платя още от сега стоката. Ще преведа тези пари по платформа на известна компания за логистика и доставки в България. Като единствено това, което трябва да направите вие, е да се последвате този линк, дава се линк, където влизайки в този линк, всъщност вие трябва да посочите номер на ваша дебитна или кредитна карта. За да получите. Точно така. Всъщност целта е, че този мним купувач казва, аз на този линк генерирам хикс пари, които е колкото струва вашия продукт, и вие след като влезете на този линк, трябва да си посочите вашите детайли за платежен инструмент, дебитна карта, с цел и под условие, че всъщност на този платежен инструмент вие ще получите парите от купувача. Впоследствие ще трябва вие да изпратите стоката на посочен от купувача адрес. Къде обаче е уловката? Този линк всъщност е фишинг линк. Води продавача към страница, която абсолютно наподобява, изглежда на 100% като оригинална страница на известна, пак казвам, компания. Която познаваме, която сме познаваме, виждаме, често сме пращали неща. Тук е момента, в който продавачът, всъщност трябва да въведе данните от своят платежен инструмент. И тук е най-интересното. Хем трябва да си посочиш дебитната карта номера, който по принцип в една стандартна ситуация би стигнало, за да получиш пари по тази карта, но платформата изисква от тебе да въведеш CVV кода, т.е. тези три цифрени означения на гърба на вашата карта, което сам разбирате, че това, предоставяйки в ръцете на мнимият купувач номерът на сметката, вашите имена и CVV кода, ако няма вашата карта допълнителни защити като Master Secure код или Verified by Visa, т.е. допълнителна защита за онлайн верификация, на практика този платежен инструмент вече е компрометиран. Той е в ръцете на мнимия купувач и той може да нареди плащане с този платежен инструмент. Най-често какво се случва? Те всъщност закупуват стоки, техника, която в последствие продават и по този начин изпират тези именно пари, откраднати от вашия платежен инструмент. Така че това, за което трябва да внимаваме, първо, нека да бъдем много ясни, че такава практика на логистичните и транспортни компании в България онлайн да се плаща за стока, няма. Тоест, тези компании... Никой не го предлага в България. Никой не го предлага в България. Тези компании какво предлагат в момента, в който отидете в техен офис, при получаване на стоката, тогава да заплатите. Да, може да заплатите с карта, но това се случва в тези меноцентрове на въпросните транспортни компании, доставчик компании, но не и онлайн. Така че да бъдем много внимателни. Първо, такава възможност въобще няма. И на второ място да бъдем много наблюдателни. URL-а, т.е. линка, адреса е различен. Да, наподобява
този, който е на оригиналния доставчик. Визуално сайтът изглежда едно към едно, но, пак казвам, линкът е измамен. И ако се вгледаме в този линк, всъщност ще видим, че той е различен. Това ли е дредният шрифт, в който онлайн пазаруващите хора трябва да внимаваме, да гледаме линка? Точно така, да гледаме линка, защото макар съдържанието да изглежда, пак казвам, като огледално на оригиналните сайтове, всъщност линкът е този, който е издайническият елемент. Друга техника, която използват хакерите, например, регистрират домейн, име, което е различно от това на въпросната компания, но създават поддомейн. В случая мога аз да си регистрирам измамен-сайт.bg, а като поддомейн да си регистрирам BG On Air. И така линкът ми ще изглежда bgonair.измамен-сайт.com. Така че да не гледаме поддомейна в началото, а да гледаме главния домейн, който е всъщност последния. Това е много така техника, която е все по-популярна и всъщност използват хакерите точно този усе, защото масово потребителите са чули да гледам внимателно да пише facebook.com или името на домейна BGONR. Само че ако той в началото, всъщност той е под домейн на другия домейн, който е измамния. Така че да гледаме последния целият линк също. Целият линк трябва точно да гледам. Нека да се насочим и да дадем съвети, защото сега пък си давам сметка, че може би има хора, които не са много наясно с тези домейни. Колко са дълги? Как стигам точно до края на домейна? Нали? Там има едни проценти, едни символи, които не срещам иначе много често. Може да им се стори сложно. Като цяло една психология, да кажем, на измамниците, в кои моменти ние сме податливи да бъдем измамени? Много често, аз пак ще реферирам към така наречените фишинг мейли, фишинг сайтове. И специално за фишинг мейли, като една от техниката на социално инженерство. При един фишинг мейл много лесно може да се разпознае по няколко от категории, по няколко елемента. На първо място, той изглежда легитимен, т.е. дори съдържа подписи. Много често обаче това, което е изданическото, в този имейл се приканва за някакви действия тук, сега, веднага, на момента. Например, вашата парола изтича, вашият Facebook акаунт беше току-що компрометиран, влез веднага. Т.е. това усещане, създаване на някакво call to urgency, action, call to action, е точно този елемент, който би могло да ви изреза, защото хакерите всъщност се опитват веднага да ви вкарат в ситуация, която да не може да мислите трезво. Абсолютно по същия начин, който и телефонните измамници. Знаете, при телефонните измамници всъщност, че те държат своята жертва на телефона, не им дават на практика да затворят телефонния разговор, за да помислят трезво. Тук е абсолютно същият елемент. Имаме държане на жертвата постоянно, както се казва, на педал, за да може тя всъщност да направи действие, което хакера изисква, без да има възможност да помисли трезво. Така че да наблюдаваме за такова усещане на call to action, emergency ситуация, в която се създава в този имейл. Да наблюдаваме URL-а. Както вече казах, много често фишинг мейлите, всъщност това е характерно за тях, че те имат или публикуван, или attachment, който очевидно е malware, т.е. някакъв вирус. Така че имаме ли имейл, който не разпознаваме, който има прикачен файл, макар той дори да изглежда PDF или DOC или Excel, имайте предвид, че това е техника, която може да позволи на хакери да замаскират всъщност вирус, именно чрез такива файлове, които са разпознати на потребителите, макар да изглежда PDF, всъщност сваляйки и стартирайки този файл, вие да компрометирате вашата система. Другото, което извършва всъщност хакерите в фишинг мейлите, освен attachment, да прилагат и фишинг линк. Тоест линк, който тук е другата техника. В един фишинг мейл ти дори можеш да напишеш абсолютно вярно името BG On Air, но всъщност като хиперлинк, т.е. в момента, в който накликнеш този текст, който ти виждаш, отдолу да стои съвсем друг линк, който те води на съвсем друг сайт. Така че трябва да бъдем изключително внимателни в тези няколко подхода. И като цяло, вие заговорихте за психологията на хакерите. Отново пак ще кажа, хакерите използват тази наша уязвимост като цяло човек да вярва, да се повлиява, да иска. Човекът е едно същество, което е любопитно, което търси. Много пъти дори съм имал ситуация, в която говоря с пострадали вече и те казват, да, май усещах, че има нещо гнило, ама реших да пробвам какво е. Така че точно тук е всъщност уязвимостта на човека, за съжаление. Да, това е като първите пингвини, така известни, като пример давам в последно време, нали, първите пингвини, които скачат, а всички останали, виждат дали отдолу има косатка, така че под някаква форма трябва да сме благодарни на тези хора и на този опит на трупа веднага да ни запознават, за да сме ние по-внимателни. Нека да начертаем поне три правила, които да знаят хората, че ни водят най-вероятно към измама. Искрени някой CSV кода отзад на кредитната карта, ние даваме всъщност пари, всичките си пари. Точно така. На практика това, което има в нашата дебитна или кредитна карта. Но даже преди това, другият елемент. Не ви ли се струва нелогично вие да водите комуникация в платформа за продажба на онлайн стоки,
изведнъж някой да поиска да чатите в друг чат платформа. Това извеждане на комуникацията е първият издаднически елемент. Аз дори ще реферирам малко по-назад в моята биография, работейки в ГДБО по линия на противодействие с детската сексуална експлоатация. Там техниката при педофилите е абсолютно същата. Започват комуникацията си в, примерно, Фейсбук, или макар Фейсбук да не е най-популярната мрежа сред деца, но почти веднага извеждат комуникацията в други чат платформи, като Skype, Viber и прочие. Така че това е първият издаднически елемент. Започнали сте комуникация някъде и опитът... А защо го правят? Защото се чувстват в анонимност. Ако върна пак ленцата специално за Skype и за педофилите, защото в тази платформа, която започнали комуникация, там те са уязвими. Те са създали профил, да, макар и измамен, макар и фалшив, те все пак са оставили имейл, който е някаква връзка към тях, IP адрес, да, би могло да бъде замаскиран, може да бъде проследен, те може да използват прокси сървъри, VPN, но пак има някакви следи, докато в чат-платформите, чат-комуникациите, този телефонен номер дори може да не се води на тях. Знаете, много добре, може да се вземе сим-карта, която се води на съвсем различно лице и няма никаква проследяемост към човека. Така че това е първият елемент, да ви изведат в платформа, в сфера, където те се чувстват анонимни, където не са проследими. Така че да внимаваме точно за такъв тип извеждане. На второ място, когато ни дадат линк, било то по фишинг мейл, било то по чат комуникация, да сме изключително внимателни. Точно това е нещо, с което всъщност хакерите управляват ние къде да посетим и къде да, компрометират нашия платежен инструмент. И на трето място, както се казва, защото заговорихме няколко вече термина на английски, включихме, но too good to be true. Нали? Не вярваме на неща, които са толкова добре изглеждащи, чак да бъдат истина. Много често дори сме виждали, особено покрай Black Friday кампаниите, една и съща стока на две различни платформи, едното място струва 2 лева повече, на другото 2 лева по-малко. И заради това, че сме купили продуктът от тази платформа, която с 2 лева по-малко, всъщност излиза по-скъп, защото тази платформа може да е много често именно измамна. Така че да внимаваме за такива too good to be true техники, продажби. Това е наистина издайническият елемент. Да, защото нека да кажем, че вие в момента сте част от една такава голяма компания. Всяка голяма компания си има security, вътрешна сигурност и хора като вас, които може да проследите, може да видите кой е продавач и така нататък. Изнасяли се от дадена платформа, от даден доверен куриер, платформа за онлайн пазаруване, ние всъщност не даваме шанс на вас да се справите с този проблем в последствие. Не мога да кажа, че не даваме шанс. Със сигурност има техники, напротив, в интернет всичко е проследимо, но определено способстваме това този хакер да се опита да остане в анонимност. Има ли начин изобщо да се скрие такъв човек или вече в най-модерни технологии може всеки да бъде проследен в интернет при намеси от властта, нека да кажем и това? Винаги човек прави грешка. Колкото и добър да е той, някой път дори от самонадеяност. Виждали сме в нашите наскоро няколко години всъщност, че именно от самонадеяност много често хората допускат грешки. В това число и хакерите. Колкото си по-самонадеян, колкото повече вярваш в себе си, че можеш, много лесно да допуснеш грешка. Но, директно на въпросът ви, в интернет всичко е проследимо. Няма как да останеш анонимен. Да, много хора, може би критици в момента ще ме оборят, имаш Тор, имаш протонмейл и така нататък, но въпреки това, пак казвам, има техники, има начини, които биха позволили да бъдеш идентифициран, така че апелът в момента, в който пострадате, евентуално, не дай си Боже, веднага да се обърнем към правоприлагащите органи и власти, които да може да извършат проверката по случая. Нека да кажем като цяло как работят сигурността в интернет. Активно или реактивно? Чакате ли да се случи конкретна измама, да се случи конкретен случай и оттам насетне да водят ли ви с една обиколка измамиците? Това искам да попитам. Опитваме се да вървим паралелно с тях, поне с клиентите, с които работим ние. Защо? Защото ако изостанеш, за съжаление, те са една крачка пред тебе. Така че целта на експертите по киберсигурност е да вървим паралелно с хакерите. Всички нови технологии, всички нови уязвимости, експлойти, които биват откривани, ние веднага трябва да сме запознати с тях, за да можем да подсигурим инфраструктурата на нашите клиенти, в противен случай те стават уязвими. Нещо, което се случи миналата седмица и по-миналата, в момента върват доста, не мога да кажа атаки, но се откриват много уязвимости и експлойти, свързани с Microsoft продукти. Microsoft продукти, които ползват цял свят. Така че в момента, в който излезе такъв експлойт, както хакерите веднага се акцентират върху него и тръгва да го използват, абсолютно по същия начин компаниите трябва да реагират, за да защитят своята инфраструктура, за да не пострадат от подобни уязвимости. Така че да бъдем
проактивни. Нещо, което забелязахме по време на COVID-пандемията, например. 2020-та сякаш... Да, всички пазарувахме онлайн. Всички пазарувахме онлайн. И нещо друго. Бизнесът по-скоро беше принуден да се дигитализира, да се трансформира, но забрави сигурността. Видяхме през 2020-та колко много наистина атаки станаха, просто защото бизнесът беше принуден да се дигитализира, изнесе своята работа онлайн, даде възможност на своите служители да работят от вкъщи, без обаче да подсигурят правилните security контроли, които да защитават тяхната инфраструктура. Надявам се през 2021 да не е така и да обърнем малко повече аспект всъщност на сигурността в работата. Като гледаме такива филми, в които даден хакер е толкова добър, че е нает от ЦРУ, това случва ли се в България? Търсите ли такъв тип хедхънтване, така да го кажем, да привлечете на светлата страна хора, които са на ръба? Със сигурност трябва да кажа, че аз вече не съм част от ГДБО повече от 4 години. Каква е практиката? Това само филми ли са? Ами, не знам как е в щатите, може би е така наистина, но в България, за да бъдеш служител в МВР, ти трябва да изпълняваш ясно разписани правила, едно от които е да не бъдеш осъждан или да няма повдигнато срещу тебе обвинение. Така че сам разбирате, че в тази хипотеза това е изключващ факт, който не би дал възможност такъв човек да стане служител в полицията. Любомир Тулев, експерт по киберсигурност, с така просветляване на темата за онлайн пазаруването и какви измами да се пазим.